Тука. Фак, тука ми пуска светкач, докато я пристава. Има или Живко или Марто трябва да отиде в Лема Айсланта. В Лема Айсланта също става. В Лема Айсланта да, да ги вземе. Кана е на половината кръв, да знаете. Тръгвай, Живко, Живко ще стана мазаляк човек. Защо? На половината ти кръв е това? Кое? На 60% е. Презарядка. Ние не мога там да се хилна. Той просто нищо не правим. Стрелите с нормални там, ще му убием по... Стрелите с нормалните, стрелите с нормалните. Спрете за малко да говори, допиле да отивам ли за Кенни? Живко отива, Живко тръгна. Няма нужда и ти. В Лема Айсланта можеш. Стреляйте с нормалните кенани, само с лявото копче стреляйте. Който няма на специалното такова. Специалните само на някой ще са такова тух. Този е зареден. Някой каза, че има свободен кенан, още ли го има? Да, има ги от другата страна. Кристали. Слагам кенани тук, отивайте за кристалите. Отивайте за кристалите. Да знаете, да има един готов кенан. Или аз ги пълна. Добре. Никой не го ползва. Къде точно е този кенан? Тук има и сега я слагам. Обикараш и ги си да мираш. Обикараш, да, не... Някой го е пингнал, мисля. Абе, намираш пилето, при него кенан има. Да, аз в момента слагам кенан и след малко ще отида да купя още. От другата страна на скалата съм. Който има топчета да почне да зарежда. С кристалите трябва да се трепят. Имайте пред очи, на мен ми слушат спешъл топчетата, само аз зареждам. То не дава! То не дава. Това за това е хард, защото само Сашо зарежда. Те са заредени и двата. Тук има и спешъл зареден. Това е още като убихме кристала, what the fuck? Този трябва да се пълни, този е добре. Защото другия не е умрал. Къде се намира пилето в момента за кенан? Значи до скалите гледаш. Скалите гледаш. Гледаш. Ако в едната скала няма, отиваш до другата скала. Там най-вероятно има. Гледаш какво е заредено. Още един. Опа! Скрийте се, скрийте се! Всичко живо да се скри, всичко живо да се скри, всичко живо да се скри. Зад скалите, зад скалите. Движение! Да, трябва да отида от другата страна на камъните, защото тук там тотално ги заебах. При Галамар. Това е специално уръдие. Спасайте уръдия. Аз ще отида да взема нови топчета ще взема. Скрийте се. Ако не пусне кан хард, сега ще му е там. 17 минути го бием май. Не, от 7 минути. Не, давайте готове. Стреляйте го. На колко кръв е това? Това не е фрешко. Около 30% ама е. Сериозно? Не, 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 40 го кажи. Нали знаете, че всеки трябва да го удари с топчи, защото иначе не. Да, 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 всеки в началото имаше топчи го ударил. Аз съм го ударил. Всички сме го ударили. Вече в момента не ми показва босса, обаче в началото го ударих. Да, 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 да. Всеки го ударил спокойно. Сега отивам да взема още кенан и още топчета. 45%. Напълних ти го госто, давай. Топчета нормални, имам кенан и ако някой. Аз имам кенан, няма топчета. Тук има кенани, при нас няма топчета. Е, сайдно и сайдно. Само да кажа, на само спрете за една секунда. Тука не върши работа на никой. Моля, не използвайте този термин. Просто кажете, че има кенан, ако да заобикаля. Или активирайте аутите, както се бяхме разбрали, да му да знаем, че няма топчета. Да, въпросът е, нали няма как да стане. В момента ти има трима човека, дето обикаля да зарежда, да купуват работи. Моля, Гош, там Жоро да намърда. Имаш и топчета. Тук е добре. Ма мен некои ми... Зареждане, моля. Заради. Кристали, кристали. Марто имаш спешъл. Тук ще заредя само с топчета. Той е готов тук. Той е готов тук. Моя кенан е свободен. Добре, те по специалния начин трябва.